Тази година юбилейна с Божия помощ 70 години направих и имах планове за голяма изложба в ретроспективна, да покажа всичките мои досегашни изложби, защото само от заглавията и от текстовете може според мен да се направи една изложба, но не можах да организирам. Направих по-малка, отново ретроспективна и отново като юбилейна, но в Благоевград. Благодарение на колегата Иван Милушев, който сега е директор на Градската галерия в Благоевград, направих една изложба, която се наричаше Предопределеност. Тя включваше 6 изложби досегашни, включително и изложба Целувката, която беше за тогава последната ми изложба, но която аз осъзнах, че тази целувка всъщност е предопределила целия ми 70 годишен живот до сега, както и творчеството, темите в моето творчество, отношението ми към държавата, към системата, към хората, целият ми характер, целият ми живот, тази целувка от изложбата Целувката, от тази изложба от миналата година. Защо беше нужен този увод? Защо разказвам цялата тази история? Защото тази изложба, която е сега в галерия Стубел, работите, които са направени, проектите също са предопределени от Целувката, от едноименната изложба. Всъщност аз споделих с една приятелка. Обикновено не срещам трудности, когато да си измислям, да си слагам заглавие, но този път малко така се чудеха как точно, за да избягам от конкретиката, защото това, на практика това са едни виртуални паметници, но те тук не се показват виртуалните паметници, така че не върви да се нарече виртуални паметници. Споделя ги с една приятелка, тя започна така да говори, да разсъждава и каза, явно това са работи, които са близки до сърцето ти, и продължи да говори, обаче аз си казах стоп, ето така ще се казва изложбата, близо до сърцето. Това са проекти, тук може да се види не крайният продукт, крайният вариант на проекта виртуален паметник. Аз имам до сега 20 виртуални паметници, започнах преди 10 години, като първият ми беше на Георги Марков за площад журналист. Преди 10 години, от тогава направих 20. Сега тук показвам тези не проектите, а работния процес, за да се стигне до този паметник, като тук се включват неща взети от ателието. Не са правени да се показват, нали, да с претенции за изкуство, за съвременност или така. Това са работни скици, идейни проекти в молив и в глина. Естественият цвят на глината наистина е много, много хубав, защото това е един от класическите материали. Нали? Камък има метал, бронз и глина, теракота. Те са равностойни като звучение, всеки със своя характер. Тук сме подбрали една малка част от виртуалните паметници, просто защото мястото не ни стига, а вероятно и поради други някакви съображения, но това трябва да питаме галеристката Роси, защото аз спокойно мисля, че тази изложба можеше да се каже Спартак Дерменджиев изборът на галерия Стубел, защото тя си харесваше тези рисунки и тя държеше да покаже тези проекти с рисунките. Тук всичките скулптури са от глина, печена глина или теракота, както се нарича, бяла или червена, повечето е червена глина. Това са, пак казано, така обикновено на професионален език, това са проекти. Това е най-обикновена малка пластика или идеен проект. Това е идеен проект. Някои са разработени малко повече, съобразно размера, както се вижда тук, едните са малко по-голям размер до към метър, другите са 20 см, вече според размера има повече детал или по-малко детал. Така би изглеждал така нареченият паметник, евентуално ако той се изпълни. Това са идейни проекти. Тук има различни персонажи и това са исторически личности, български интелектуалци. Тук е Яна Язова с Балабанов, нейният ангел-хранител или нейният гуру, нали? Голяма дружба са били. Тук е Райко Алексиев, тук е Георги Марков. Това са техните портрети, но и фигурите, фигурални. То пак е фигуралната композиция, пак е вид портрет, защото те са на самите тези личности. Тук е Кристо и неговата съпруга Жан-Клод. Най-известната, може би, творчески тандем в света. И за щастие единият от тях е българин, нали? Това е нашата гордост, Кристо и Жан-Клод. Тук е Иван Милев, български художник, символист, твърда, че е символист, нали? Като стил, така и като философия. Тук е Райко Алексиев, карикатурист, художник, журналист. Тук е Жорж Папазов. Наскоро имаше изложба негова много голяма, Жорж Папазов, пак българин, известен по света. Тук е Георги Марков, тук е Змей Горянин.
който не е много популярен, не е много известен. Повечето от тези хора, аз, дето се казва, на стари години чух за тях, разбрах, но спечелиха сърцето ми. Защо близо до сърцето? Защото тези хора спечелиха сърцето ми. Симпатизирам. Те по някакъв начин са били ощетени или са били така недооценени. Дори в още по-драстично може да се каже, нали, пострадали са от системата и от държавата или от обществото. Вдъхнових се, пожелах да ги претворя. Като обичаш някого, идва ти да го създадеш, да го пресъздадеш. Съпротива по някакъв начин и невъзможност и нежелание да се... От една страна, да, имам някакво желание да съм част от системата, обаче от друга страна не мога да намеря мястото. И някак си, може би, това противоречие, това непрекъснато отблъскване, което получавам, нали, може би този конфликт ражда всичко това, което аз съм направил, когато започвам още от първата ми изложба в България, Курва тоталитарна, няма щастливи българи, Дон Кихот умря, после Курвенски сертификати, всички тия виртуални паметници, не случайно тези хора, които са тук, тези личности, те не са подбрани случайно. Аз не съм ги търсил, нали, и нарочно, като си човек, като се замисли, всеки един от тях е пострадал от системата, по някакъв начин системата го ощетила, много от тях дори са и убити. Може би, какво е главното? Да, оказва се, че изкуството е моята начин да се съпротивлявам или моята борба. Така да се казва, търсене на справедливост и наистина желание да каже истината по някакъв начин, защото по друг начин не ти дават да говориш, затварят ти устата. Тук за изкуство някакси покрай изкуството или там чрез изкуството показваш истината, това, за което обществото си затваря очите. Имах една изложба "Планета клевета", където говорех, че всъщност съвременният свят и въобще света е изграден върху клеветата и тя е като духа, като градивна единица. Хората с нея повече са склонни да живеят с клеветата, отколкото с истината. С лъжата имах предвид. Някакво неспокойствие. Изкуството на мен не ми е дало, да кажеш, удовлетворение или спокойствие. То е един вечен конфликт с околната среда, с околните, с обществото или аз как да го изразя, не знам.